Какви нормативни промени са нужни на ниво община, за да се увеличат фермерските пазари в столицата и да станат по-ефективни? Темата беше дискутирана на семинар, организиран от фондация Биоселена и финансиран от Столична община по проект на програма Европа. Идеята е да кажем какво ние виждаме като възможности за подобрение от тук нататък в организацията на фермерските пазари. Тъй като, нали, няма какво да се лъжим, основно основният ни партньор са общините. Те са собственици на местата, където се провеждат пазарите. Пазарите са една изцяло местна дейност. Т.е. тя е изцяло в правомощията на общините и респективно на общинските съвети. Така че ние, нали, сме хората, които са призвани да решат този проблем. Няма какво да бягаме от него. Ние сме тези, които трябва да го решим. Фермерските пазари са, може би, на този етап единствения начин да реализираме нашата продукция на цени, които ни удовлетворяват. Ние сме дребни производители, които е хубаво да има повече такива фермерски пазари. И съответно ще пробваме малко повече да увеличим местата и да предлагаме продукцията на повечето места. Може би тук трябва да говорим за цяла София област. Като производители, насърчаването на тези производители, които на времето във всички села около София отглеждаха зеленчуци и съответно условията да продават някъде тази продукция. Иначе тя остава не е реализирана. Чисто процедурно обаче това ще отнеме доста време, тъй като всяка една подобна иницииране, всяка една подобна промяна се има нужда от предварителна обществена консултация, чието минимален срок е поне месец от обявяването на общественото обсъждане, след което още месец. Така че, може би, обозримия срок, ако всичко върви както трябва, е в началото на следващата година.